И здравейте, приятели, аз съм на Zombie Toxic Gamer. Днеска снимаме на The Binding of Isaac. Това е първият клип на тази игра, понеже видях, че доста хора я харесват, я играят и аз реших да изпробвам. Не можах да играя с Isaac, понеже на първия път, когато я играх, намерих някакъв предмет. Той беше един като кръст гърлица и като я взех, ми изписа, че съм отключил Лазарус и аз се изкефих и казах, нека да направя клип с Лазарус и това е клипа. И ти изглежда някакви малки желенца с кокъл. Месо. Пълно месо. Аз между другото чуя каква е разликата между той розовия и обикновения. Ако някой мога ми каже, нека видим какво не е хапчето. I can see forever. Интересно. Бомби, перфектно. И някакъв странен, който даже не се опитва да ме ударя, който е добре за мене. Ще отнеме много време. Много време. Та, аз мисля да започна да снимам на хорор игри, понеже може би не са ви чак толкова интересно, но абе, много хора са ми казали, че съм много смешен, когато снимам на хорор игри, защото аз тряскам от най-малкото и имам камера и мога да се смеете на мене, защото съм голям батал. Като снимам на някакви хорор игри, такива аз още малко ще падна от стола. Точно за това, въпреки че някои игри са интересни хорор, само че не съм намерил много интересни хорор игри. Надявам се да продължи някоя хорор игра, която на вас е интересна и която мога да играя. И пишете в коментарите какво искате да играя също, понеже аз няма не представя. Таз моха, как може да ме удари така мазно, при боса кой е монстр? Разбира се, че е монстр. Един път умрях, опа. И забравя така, тази маска понякога, но не винаги, предпазва, като ударят, да кажем, с сълза. Аз поне това мисля, че са... Той плюе кръв, пак аз... мятам сълзи. Така да кажа, дязнам. Аз не знам как да ги примерно мога да стреляш до кото си. Някакво терен си калашник, да стреляш до кото си. С очите си грешка. И така, тази маска предпазва, като оцелят, но не винаги. Да кажем, ако стана син, както да кажем, да, ето видяхте, в момента ме предпази от тази кръв, която летеше към мене. И това е доста хубав предмет, който мен много ми харесва. Защото да кажем, ако си на някакъв бос файт, както аз в момента съм, и да кажем, си напълни сърце и някакво трябва да се спаси и той някакво да спася и си някакъв на супер хайп, защото пак ме спаси. Някакъв супер хайп, защото му трябва един удар, пак си напълни сърце и някакво да спася и си някакъв оля-ля. И направо са кефиш като от... Тъй. Тук има маркет, само че аз нито имам ключове, нито имам пари. Та да, мисля, че всичко гледах. И така са махнем нека. Отим на Stage 2. Мисля, че беше Stage 2. Сега ще видим. Това...
Ама те са обаче хора са извратени. Как ще целиш човек с войната си? Това е... Мале! Тролфейс бомба. Интересно. Айде. Там. Атка. Как ще ма фросниш, бе? Добре. Този беше лесен. Да, тауър. Коли прави ти? О, какъв спайк. Добре. Пах ти картицата. Така. Добре. Не беше нищо особено. Справям се. То спайк. Малко начално го взех. Нищо. Така махнем ти слайна. Та аз искам да взема нещо за демидж. Аре, не мога го уча ли? Този пък! Я ми латка. И те мухи, които стрелят. Интересни мухи. Не съм виждал муха да стреля. Понеже това не съществува. Боже. Майко. Често ви казвам, ако умра от муха, ще си метна компютъра през терасата. Или от едно такова лайненци. Гледайте то. Той колко държаливно, щастливо, сега аз го пръскам. Бия му някакъв уникален демидж. И също така си да може да го видите тука. Понеже някои хора искат да играят си на други хора. И така виждате какви нива имате и какви предмети могат да вземете. Въпреки че това е много хубаво на тази игра, че по принцип минимум взимаш по 2 предмета. Нали от стаята, златната стая, не знам как се нарича. И айтем рума по-скоро. И от бос файта, като го убиш, взимате по 2 предмета минимум. А пак, мисля, че на бос файта, даже ако не те ударят, или на нивото, ако не те ударят, ти дава... Браво на маската. Ти дава такова... как се каже? Сделка с Сатан. Сделка с дявола, ама аз му викам Сатан. И може да вземете още предмети, обаче за размяна за сърца. За място за сърца, не за сърца. За място за сърца, обаче и за сърца. Ако имате, да кажем, както сметнем половин сърце, скоро ще умра, но ще съживя с още един живот, понеже, забравя да кажа, този герой има якото... това на този герой якото, че той има още един живот и ето, сега ще видите. Поява с малко кръв по челото, ама нищо, той е... Пак ти мощния. Айде, мри, айде, хелт. Тъй. Така, много не мога да видя колко място сърца имам и нямам. Да, аз нямам, понеже нали умрях. Това направи кълт с всичките сърца и остана едно сърце. Но пък да съживявам, въпреки че ако са имали, да кажем, 20 място, айде не 20 място. Сега ще имате... Да, добре, аз хубаво, че реагирах. Ако са имали 20 място, ще имате едно. И това е кофти. Обаче пък... по-добре, защото се съживява, нали все пак, да. Да, нямам ключове. Перфектно. Нямам ключ. Къде ще намеря ключ? Ти ще го убие. Няма откъде да се намеря ключ. Та има една стая. Надявам се в нея поне да има ключ. Ключ. Или картици. Где са тебе цяло да не ме учат? Убил го. Айде последния. Айде. Нищо. Ама разбира се, моля ти се. Кому тука. Коли пред този предмет? Бомби насякъде. Добре.
Еми, явно ще тръгне без ключ. Ключ. Или сърце, добре. Та да, гледайте камъните са малко по-синкави и да имат хикс на него и може да падне всичко. Въпреки че трябваше да си взема предмета, но нямах ключ. Тоест, то, ако спре ми да ключове, ще е направо ужас. Няма отварям, често е... Хайде, феромони. Интересно. Да, най-вероятно хорор играта би била Boogeyman, нали, Турбалан. В буквален смисъл мисля, че е. Тя е много интересна игричка, аз гледах как някои я играят. И изглежда ми трудна, тъкмо да се пробвам. Ама... Не знам дали ще мога... И да, аз се гръбнах себе си. Представете си. Това беше лесен. Пак че да ми трябва ключ. Да, надявам се клипа да ви хареса, защото буквално не знам на какво снимам и снимам на който ми падне. Въпреки че тази игричка изглежда интересна, аз умрях отново. Два. Така. Това беше... Абе, не беше много интересен клип, само че не можах да издържа повече. Надявам се следващия път да издържа повече. Надявам се също така да харесвате клипа, да се абонирате за мене. И до скоро. Ще се видим в следващия клип.